Значи, разбрахме горе-долу колко струва да слушаш музика в Мерцедес, горе-долу 20-25к. Обаче въпросът е каква е там, какъв този Мерцедес, дето вътре е лепа брена, не свири, няма я галена, нещата са на ужас. Така че обаче въпросът е колко струва да го обслужиш, защото като го купиш, за да имаш Мерцедес, трябва да се погрижил за него, защото иначе нямаш Мерцедес, имаш чупен Мерцедес, всички ти се смеят. Айде да видим, да слеземе, да видим колко струва, защото най-важно е България. Заслужава ли си? Има ли далавера? Гледайте какво става са AMG джанти, като си има с джантичките си е друго. Отделно гледай са CDI 350, AMG, MCD, как става тара? Отдолу в коментарите напишете какво е това CDI, аз да го знам, компакт диск инжекцион или интеркулер. Какво да го знам, вие знаете, ама по български го напишете какво означава, но отдолу в коментарите, разбира се, пишете за какво става въпрос. Сега ще отворим багажничето да видим от Автогараж какво са ни приготвили, какво ще ни дадат, защото знаете, там далавера винаги има. Все нещо ще получим и ще намажеме. Я подаръче, я отстъпчица, а да видим какво са ни приготвили. Защото сега като извадя списъка и дали знаеш, той Ицо го е изпел? Газара реве пред Балкан Стар. Те са на Силва Стар го прекъстиха. Това е положението. А да видим ли ще ревеме, че 30% от стойността 6000 лева не ми се дава. А да видим, мога да излезе по-ефтиничко. Днес ще видим колко струва Mercedes E-класа 212, само че 350 CDI и 350 бензин. Днес ще видим колко струват шестаците. Хайде да видим колко струва. Да видим какво са ни приготвили от Автогараж днеска и започваме. 350 бензин срещу 350 дизел. Така, почваме, разбира се, с веригите. Защо с веригите? Защото това ни е най-голямата болка. За разлика от другите премиум марки BMW и Audi, Мерцедеса има най-голям диапазон на смяна и за момента са най-издръжливи. Обаче и там имаме проблеми. Ако не се сменя, разбира се. Ако нямаме честа смяна на масло, веригите се износват, разтягат, но они светят разни мисфайари, разни чекове и затова е много важно да се сменя на време маслото. Веригата, за разлика от BMW-то, предупреждава, почва да шляпа при палене и затова направо отиваме на цените. Вериги. При бензина от 563 до 800 лева, дизелче 470, още по-евтинко. Така, оттам започваме. Маслен филтър 27 лева бензин срещу 26 на дизела. Въздушен бензинов 65 лева, тот са двойка. И при дизела имаме 40 лева на бройка. Тук пак сме по-евтино. Така, след това имаме купе 65 лева и 65 лева на дизела. Еднакво. Така, предни накладки 148 лева срещу 148 лева на CDI-то. Задни 111 срещу 111. Значи какво? Спирачките се оказва, че са еднакви и на дизела и на бензина. Да не забравяме сега, че при някои версии имаме AMG с по-големи спирачки, там отиваме на по-скъпо. Така, дискове 108 за задни на бройка и 205 предни на бройка. Срещу 108 на дизела задни на бройка, срещу 204 на бройка. Значи, както казахме, спирачките са еднакви. Сега, водна помпа 256 лева при бензина, срещу 190 на дизела. Така, обаче тук има нещо интересно, само да ви го покажа. Имаме допълнителна помпичка, която е 179 лева за бензина, срещу 130 лева за дизела. Значи се оказва, че на някои части на повечето за момента дизела води като ефтиния. Сега обаче гледайте какво става. Отиваме при бензиновите свещи. Свещ 20 кинта на бройка, срещу обаче 78 лева на подгревна. И го умножаваме по 6. Като хубаво обаче, като сменяме подгревните свещи на дизела, да сменим задължително и релетата. Защото ако изгори реленца, после гори същичка. Ако изгори същичка, може изгори реленца и тогава ще го закъсаме в един кръгорад. Така, сега имаме комплект ремъчи с паразитни ролки, разбира се. 307 лева при бензина срещу 297 на CDI. Разликата е малка. Така, масло и двете събират над 6 литра, така че взимаме две тубички Goodyear-че. По спецификация, защото за бензина и за дизел има разлика, разбира се, по 120 лева без отстъпката, като който вземе масълце, получава и антифризче безплатно. Това от Автогаража. Има там промоция, влизайте, гледайте ги. Сега, едно нещо много важно искам да ви покажа. Това е много голем пинис. Когато си купувате 350 дизел или 320 дори CDI, това е едни уплътнения, които се сменят. Качвате колата, ако тече от камбаната масло, е задължително за обслужване. Ако обаче не тече,
пак е за обслужване, като го купите. Струва между 30, 50, 60 лева целият комплект, зависи къде и какъв се поръча, но е много скъп труда и тук вече майстора колко ще ви вземе за смяна на уплътнение на маслен охладител, защото ако тече отвънка, тече долу, по-добрия вариант, защото ако тече вътре, тогава ви е спукана работата, защото в охладителя влиза маслоцев в антифриза и става и в едното в другото, и от едното в другото и става беля. Така че да направим едно леко заключение. Бензинчето, ако смениме и дискове и накладки, защото може ви се падне да не е, 2944 лева срещу 2871 лева. Сходни са, по-ефтино е дизелчето, обаче на дизела много цената му се дига заради свещите. Така че вие може да минете доста по-ефтино, защото това са цени в автогараж без отстъпка и само на високия клас части. Така че от 2900 лева падаме надолу и зависи колко ще ви вземе майстора. Така че това е положението. Затваряш багажника, напазарувал си и отиваш да сменяш. Нагоре-долу, като си дала една 25-тичка за това мерцедесче или 20 000 лева, дет се вика, както съм казал. 30% тук даже ти излиза по-ефтино. Айде отивам да си се воза на комфортничко, защото да не забравяме, че от тия коли има по 1 милион километра.